Терминатор тук с мен е, както ви казвам... Геймания 1, 2, 3, 4, 5, 6, разстояние БГ. Днес ще правим един портал. Не да реактор. Не да реактор, не е портал, защото няма портал в Minecraft Pocket Edition. Влизай. Ти си не спал на предполагам. Не е много хубаво място, ама все пак. Все пак ела тук къде съм аз. Сега ще То път аз ще сложа. готово. Сега трябва да направим 4 блоки. Опа. Така. Къде е аз? Така. Така мисля, че беше. Прави се така. Ох, мама ти. Опа. Малко нацовах, но съжалявам. Не. Беше така. Да, ма. Не беше ли? Не беше тея. Без игличките. Без игличките, да. Добре хора, нещо сбъркахме, но не знаем. О! Как же, маленько. Маленько, все още. Ся. Как беше? Да, сетих се. Сега така. И готово. Така си мислим поне, да, така е. Сега ще влезем на Survival, за да го включим. И не удрайте зомбитата. Пигментите. Зомби. Сега да го направим. Сега ще изключим. Сори, хора. Сори. Влезна. Не, защо без мен? Дано да не съм ги ударил. Да не ги удари. Чакай, бе да искам да не ги удара. Ударете ги, ще е интересно. Удари ги ти. Добре, дай си телефона. Защо пас? Защото няма Майнкрафт на моя телефон. Както виждате, нашия приятел няма Майнкрафт. Което е супер. Защото аз съм с Nokia, с Майнкрафт. И ме караше мен да си взимам таблета, сега да снимам телефона, но мен ме караше да си взимам таблета. Да, това мога да играя. Да. Защото бах ти го. Кварц, ще си я правите кварц блокчета. Все пак имате го. What the fuck? Човек, ти цъкна... Това, нали? Кое? Ти цъкна за излизането май, нали? Това... Да проверим в кулата горе какво има. Само трябва да направим някакви си блокчета къде за нашия приятел. Аз седих се спис. Ами съберете малко дърво или нещо. Или кварц блокове. Глоустон може да направите. Аз съм направил. Аз имам нагоре. От глоустон ще се качвате нагоре явно. Пълно нагоре. Предполага се друг етаж. Да, тук няма нищо. Защото ти изключи портала, иначе би трябвало да има нещо. Да. Ако искаш да го направим наново. Да направим нов портал, една секунда само да си... Съжалявам, хора. Те са заспали. Не го си умрял. Да. Нашия приятел казваме, че тежи 55 кила, което не е нормално за неговата възраст. Така че, мислих да си прави канал. Моля, не се абонирайте. Абе, подавайте какво си искате, ама не го слушайте сега. Това не сте го чули от мен. Подарък ще има. Къвто? Това е същия. Да. Защо пак същия? Нали знаеш, че сме на Survival? Не е върно. Нали знаеш, че сме на Survival? Гейм от тебе. На Survival съм. Гейм от тебе. Аз съм на Survival. Хляб ли си, бе? Нямаш сърца отгоре. О, да. Моля ви, не го слушайте. Моля ви. О, гачак такова. И така казвам, нищо няма отгоре. Супер. Не го слушайте. Той е досаден. Това го знам. Кажи нещо ново, плиз. И той нарича XX Shadow Hex
XX Shadow. Чул съм го от клипа на Mob Next Generation или на някакъв друг там. Не е вярно, ти си го измисли. Не, напротив. Измисли си Има го, го хора, не това. му вярвайте. Аз правя портала, а той си купа с колата. Супер. И този път няма да цъквам това за излизане. Човек, Я си стой отвън. не цъкай нищо. Добре. Къде излизаме, за да влезнем на Survival? Survival. А дай ви чати такова. Да. Гейммания една бла. Кажи си име. Моля ви, не го слушайте. Той е най-дразнещия човек. И между другото, да, казвам се Дейвид, нямам нищо против от това да не знаете истинското име. Аз просто го обърках. Голямо чудо. Айде, влизам. Not here, not our place, need to... Не можем да влезнем заради онова място. Трябва да влезнем на креатив и да го взривим. Супер. Просто да направим нов в друг съд. Не, взривяването ще е готино. За това искам. Ти обичаме всички, нали? Няма да остане нито една купче от него. Ей! Нищо не стана. Пали другите. Оха. Трябва да запълним всичко, за да стане интересно. Знам, ама проблема е, че TNT-тата падат надолу. Много знаеш. Да, това е вярно. Той знае 0%. 0% е много. Почти нищо не остана. Пробвайте пак. Аз ще вия какво има. Какво? Нищо. Или? Какво Какво? О, това е такъв. Открих ново купче. Поне аз не съм го виждал. Виж пък аз. Няма да го подавате. Да го натиснем. Опа! Може без да го палите. Аз го нищо виждах. Карай. Би всичко наред и така. Сега да отидем при другия портал и да се пуснем на Survival, да стане готино. Не, ще ума да ся, ще ума да... Защото не е знал. Сега гледай ся. Загледай се. Това е дяла Супер нокаут. Виждам. Супер. Защо не става? Сега няма да цъкваме нищичко. Нищо. Ай, сега трошете блокчетата. Не. Сега трябва да се качим нагоре. Ама пък да събираме те щурки. Те нали се, че няма спрат, докато вие не натискате. Еми даде. Да. И ние няма да ги натискаме. Уха. Чак ще изчакам да се появят повече. Още повече. Не, чакай малко. Браха ти ги. Терминатори сад. Не съм сад. Не съм теб. Аз мисля да се качвам вече нагоре. Аз все още не. Защо го... копчето! Не съм го Не, цъкнала. всъщност той има време. Явно има време, щом никой не го е цъкал. Мога да документирам, че терминатора беше се навел надолу и дори не докосваше земята. Само се движеше. Еми, лошо. Няма види така. И Нищо хора, няма. аз ще се ударя. Добре, хора. Ме глотам. Помогна. Ама не ме изсъдиш нагоре. Ще ме изсъдиш нагоре. Дай да взема да имам. Имал си даймонд меч. О, няма. Някой дедва. И това беше от нас. Да ви харесва.
Нали? Това беше от нас, аз съм Терминатор. Геймания 1, 2, 3, 4, 5, 6, Разсеяне БГ. И така, довиждане.